Здравейте и добре дошли в подкаста на Преподаваме – добрите практики на фокус. Пространството, в което с учители и образователни експерти си говорим за различни практики, които могат да помогнат на учителите да подобрят уменията и благосъстоянието на учениците. Днес ще си говорим с Преслава Байчева, която е специалист дигитален маркетинг към Преподаваме и едно от основните движещи лица зад добрите практики на фокус и събитието, което съпътства тези добри практики, най-голямото образователно събитие в България, което ще се проведе съвсем скоро. Преси, здравей! Много се радвам, че ще имаме възможност да внесем малко повече яснота за това, което предстои. Но нека, освен като маркетинг специалист, ти сама да споделиш своя професионален път и как си достигнала до Преподаваме и образованието като цяло. Достигането ми до образованието беше така относително лесно. Майка ми е начален учител, така че на практика отпреди да се родя съм в класната стая. Така че кратък беше периода на решаване. Като преподавател започнах през 2012 година. Аз съм учител по български език и литература. И започнах с преподаване в град Златица, като част от втория выпуск от програмата на Заедно в час, която по-късно стана известна като Нов път в преподаването. Така че ми беше така... бяха ми ударни първите 2 години. С много неща се сблъсках и успях да науча, когато човек е толкова интензивно въвлечен в среда, която е и различна, не само заради типа училище, но и най-малко, защото аз съм родом от Русе. Златица е буквално на един Балкан разлика, както с учениците ми тогава много се шегувахме, така че беше различна за мен обстановка, географски и всякак. И след това продължих да бъда учител по български език и литература. Преподавала съм в София в частно училище и в родния ми град Русе. Последно преди да се присъединя преди 3 години, 2022, към екипа на образователната платформа Преподаваме БГ. Пътят от учител по български до маркетинг специалист не е чак толкова очевиден, но на практика това, което правя в Преподаваме, е това да помагам на учителите, които ползват наши материали, да ги откриват и да откриват това, което им е най-полезно, тъй като нерядко и в нашия сайт има изключително много материали, но има нужда от парченце, нещо, което да помага на хората да открият това, което е точно за тях и това, което така ще им позволи да направят часовете си по-интересни. И аз виждам ролята си на медиатор между аудиторията ни и това, което имаме като съдържание. И смятам, че съм един от хората, които познават най-добре това, което имаме всъщност като материали, като обучения, вебинари и така нататък. Пък знаеш, че филолозите по принцип сме хора, които сме подробни и обичаме да знаем, така че мисля, че е естествен процес. Всъщност за всички, които са по някакъв начин въвлечени в социалните канали на Преподаваме, дали като нюслетър, дали в някакви други социални мрежи, ти си човека, благодарение на който това съдържание достига до тях. Нали така? Точно така. Изпращам имейли на хората. Имам такава тениска, която гласи: да, аз ви пращам имейли. Така че това е много важно. Също така е много добре, че ето и ти ме каниш в подкаста ни, за да могат хората да видят, че съм жив човек. Имах една много интересна ситуация преди 2 години във Варна на една конференция, в която учителска, говоря на сцена пред публика, свършва презентацията ми, идва при мен една учителка и казва: много се радвам, че вие сте жив човек. Аз получавам вашите имейли, там има ваша снимка, но аз си мислех, че това е нещо измислено. Нали? Точно така. А пък вие сте жив човек. И така жената толкова се зарадва, че на мен ми стана мило. Мили хора, жив човек съм, така че стои така мисъл и
страст за това, което получавате като съдържание. То идва от много места, много учители и всъщност експерти, хора, които горят в образованието, са вложили усилията си, за да могат да споделят добрите практики. И можеш ли да внесеш яснота какво всъщност представлява една добра практика? Добрата практика е нещо, което се случва в класната стая, нещо, което се е случило, замисъл идва от преподавателя и нещо, което адресира конкретен казус, който той е срещнал в класната си стая. За да е добра една практика, която се случва в учебен час или учебен срок, нали, добрите практики могат да обемат много различен период от време, за да се реализират. Всъщност трябва да сме сигурни, че те са конкретни и неща, които се правят с ясна цел и ясен фокус. Ние имаме проблем Хикс и намираме някакъв път към това да го решим и да подобрим дадено състояние, което наблюдаваме у учениците си. Понякога добрите практики ни спохождат стихийно, т.е. един учител вижда проблем в класната си стая и много бързо се сеща за решение. Понякога добрата практика е нещо, което е много изстрадано от учителите, т.е. нещо, което е казус, който те са имали дълго време и са се чудили, понякога са опитвали да решават по начини, които не са сработили. И когато някой учител сподели с нас добра практика, която е трети опит, да речем, нещо да бъде решено и най-накрая е успешен и учителя вижда резултат от своята работа, тогава е дори още по-приятно и за нас да прочетем за това, което е минал като път, това, което е видял като развитие и начина, по който всъщност се е избрал конкретна стратегия да бъде приложена в класната му стая. Ние като професионалисти знаем, че съществуват безброй начини, по които един казус може да бъде решен, но е много вълшебно, ще кажа, тогава, когато видим, че конкретният учител в своите си ученици успява да намери точното парче от пъзела, което ще им помогне те да се чувстват успешни, те да напредват, това да се чувстват добре в класната си стая или изобщо да решат проблем, казус, който имат. Това всъщност, което каза, че има учители, които не от първия път успяват да намерят верния начин за прилагането на тази добра практика, е много ценно. Често аз съм срещала понякога такива съпротиви, че аз пробвах веднъж и то не стана, т.е. няма как да се получи и е много вдъхновяващо, че има учители, които не се отказват и все пак, когато виждат някакъв проблем или предизвикателство, оптимизират процеса, за да може той да работи и да постигне някакви резултати. Тези резултати всъщност има ли начин, по който да ги замерим? Или някакви замервания за това колко добра е една практика? Когато говорим за добри практики, нещата колкото са субективни, толкова и могат да се опитаме да ги обективизираме по някакъв начин. Ние преподаваме, когато стартираме процеса по събиране на добри практики, всъщност едно от нещата, които търсим да чуем и видим учителите, от една страна са това дали те имат някакви измерими доказателства, т.е. дали са правили някакво замерване преди и след практиката си, за да видят дали има някакво подобрение, но също така много се доверяваме и на нещо, което е не толкова количествено, а качествено, т.е. когато учителя и учениците кажат, че нещо се е променило, нали, би трябвало да вярваме на това, че то се е променило, тъй като човек не прави нещата, които не работят, а си избират тези, които им вършат работа. Така че всъщност за една добра практика е важно да знаем кое ще ни покаже, че сме на правия път и сме постигнали някакъв успех. Но този успех изглежда по различен начин в различните класни стаи. Всъщност един от основните неща, които спират хората да споделят, обикновено е едно такова усещане за това не е кой знае какво, ама моите ученици по принцип не се справят добре. Това, че сега са успели да се справят на фона на еди кое си друго училище, не е нещо
което си струва да бъде споделено. Аз мятам, че точно напротив, защото класните стаи в България са много, учениците са много, казусите са много и нещо малко, което се мръдне в начина, по който учителя като творец реши да подходи към ситуацията, може да е нещо, което описано в статия и споделено към обществеността, изобщо към учителската общност, да запали друг човек и да му реши проблем, за който той не се е сетил. Така че силно насърчавам винаги, когато започне процеса, колегите да не се опитват да сравняват собствената си класна стая с класните стаи на големи училища или на така по-шумни учители, които споделят много активно и по-регулярно в общественото пространство свои практики, а да се опитат да си така рефлектират какво в моята класна стая се е подобрило и аз какво съм направил за това и да споделят наистина това, което за тях е проработило, може да проработи и за други. Сподели началото на процеса. Това е процесът по споделянето всъщност на добрата практика, нали? Правилно те разбирам. Да, преподаваме вече 4 години, организираме този процес. Събитието, за което ти споменах в началото, всъщност е финала на процеса. Той е доста дълъг и е в рамките на една учебна година. Обикновено го започваме през октомври. Тогава отваряме широка покана, в която всеки един преподавател може да подаде към нас, попълвайки специфичен формуляр, своя добра практика. Нещо, което е хубаво да знаят колегите, че в последните 2 години избираме специфична тема на конкурса, тъй като решихме, че ще събираме тематично практики, за да можем да обогатяваме специфични елементи от образователната система. Миналата година заложихме на проектно базираното обучение, тъй като това е един метод, който има изключително много ползи, не твърде много преподаватели го ползват и искахме да дадем добри истории на колегите, за да могат те да се вдъхновят и да видят какви са ползите, ако решат да работят по този начин. През настоящата учебна година сложихме на фокус социално-емоционалните умения и социално-емоционалното учене. Знаеш, в контекста на един голям международен доклад, отново сложихме на фокус тези умения у тинейджерите в България и всъщност искахме да изследваме и да видим какво всъщност се случва вече в България, кои са тези елементи от социално-емоционалните умения, които са по-познати и учителите вече прилагат в класната си стая. И това ни даде увереност, че всъщност много хубави неща се случват. Има още неизследвани територии, така че има неща, които могат да се подобрят, но и много хубави неща вече се случват. Така че темата на конкурса всяка година е различна. Събираме практики, учителите ги подават чрез формуляр. След това нашите автори, преподаваме, авторите са учители, т.е. хора, които имат поглед и знаят какво се случва в една класна стая, могат да преценят дали нещо покрива критериите, които ние сме задали за това какво е добра практика и пресяват практиките, които ние бихме искали да опишем. Интервюираме учителите, които са подали практики. Това е също много полезен процес и за самите учители, мисля, защото едно е ти да седнеш и сам да се опиташ да помислиш какво точно си направил, защото при учителите, както при много други професии, те са хора на действието, т.е. те могат да направят нещото, могат да извървят пътя към децата и към това да постигнат някакъв успех в класната стая, но умението да представиш точно какво си направил е малко по-специфично. И не всички колеги го имат. Така че през интервютата често успяваме да научим, че практиката, която е подадена, е дори още по-прекрасна, отколкото учителя успял да я представи и че тя включва елементи, които човека просто при описване е успял да забрави или не е представил по начин, който всъщност показва колко много старание и мисъл е вложил той, за да създаде конкретно учебно преживяване за учениците си. Така че интервютата са
полезни и за самите учители, и за нашите автори, за да можем да сме сигурни какво точно се е случило в дадена класна стая. След това авторите ни пишат статия, ние я публикуваме и тя, нали, идва в моите ръце, където аз вече мога да я разпространя в социалните мрежи, през имейл бюлетина или да се опитам възможно най-много хора да научат, че съществуват тези практики и да се надяваме, че те ще са полезни в други класни стаи и, нали, идеите, които са били част от процеса добрите практики на фокус, всъщност да получат така, освен признание, което се стараем да получат учителите през наградите, които връчваме в конкурса, но да получат и все пак това, което всеки учител иска всъщност, са повече деца, които да се чувстват уверени и да постигат успехи. И може би аз бих допълнила и опит в описването на това, което е сработило добре в класната стая. Защото след като правиш сравнение между тяхното представяне пред живи хора, това е една сфера, в която те малко или много са свикнали. Всеки един учител се чувства комфортно след един определен момент да застане пред деца или съответно и друга аудитория и да говори за това, което прави, но самото описване, така че различните елементи на една практика явно е по-предизвикателно от опита, който ти сподели. То малко като процес на рефлексия, т.е. ние да спрем и да си помислим точно какво сме направили. Това учителите рядко имат време да го направят за себе си дори. Когато има такъв външен стимул, където ние им казваме, нали, последния път отворихме конкурса даже на 5 октомври, който е Международния ден на учителя. Именно, нали, това е вашия ден, нали, седнете, помислете какво сте направили в предходната година, нали, изподелете с нас нещо, с което се гордеете. Така че мисля, че е много полезно като упражнение, дори ако не е... Аз виждам голямата си част учителите, които нали, влизат в този процес, не са толкова мотивирани от това, че накрая има някаква награда, нали, по-скоро от това, че ще имат възможност да, от една страна за себе си, да си дадат сметка и малко да задълбат върху това, което са направили, и от друга страна да допринесат. Има много учители, които имат просто желание да са полезни не само в собствената си класна стая, а да са полезни в малко по-широк мащаб. Принципно имат ли възможност това да го изразят по друг начин, освен тази практика с добрите практики на фокус? В България съществуват различни варианти, в които човек може да споделя своите добри практики. Регионалните управления на образованието имат зависимо къде е по-структуриран, къде не е толкова структуриран процес, в който правят регионални форуми за споделяне на практики. Има практика за отворени уроци, където могат учители от едно училище да наблюдават други. Има национални програма за иновации в действия, която училища си гостуват. Има научни изписания, в които човек може да публикува своята практика. Така че съществуват варианти. Нещо, което мисля, че прави добрите практики на фокус по-различно, всъщност е този елемент, че ти не си сам. Тоест, ако говорим за публикуване на една статия в педагогическо списание, тогава учителят е сам със себе си, той решава какво да напише, пише го, нали, и той излиза във вида, в който е написан. При нас има този елемент на, от една страна, това, че ние имаме някаква бланка, т.е. нещо, което ти дава структура, как да помислиш върху това, което се е случило в класната стая. От друга страна имаме авторите ни, които са учители, които имат опит, които могат да зададат допълнително въпроси, и това всъщност помага на финалния продукт, т.е. на статията, която излиза, да бъде малко по-богата и да е така малко или много и външен поглед на това, което се е случило в класната стая. Защото едно е аз сама за себе си да се опитам да се сетя за всичко, което е станало, но когато човек е бил вътре в действието, понякога трудно може да си спомни, дори то не е нарочно, то просто така е устроен човешкия мозък, всички елементи, какво трябва да направиш. Нали? То не е като рецепта за салата, нали? Да си сигурен какво си сложил в купата и да можеш да го възпроизведеш. Когато говорим за педагогическа практика, понякога някакви неща ти ги правиш машинално, автоматично, защото знаеш, че това е правилният начин.
и когато го пишеш, забравяш, че си го направил и това действие, пък то се оказва много ключово. Така че си мисля, че различното при добрите практики на фокус е именно това, че помагаме на хората, които са ни се доверили да споделят опита си, да изкарат така най-доброто от себе си и да получат и така и външен поглед. Той не е оценка, той е точно поглед към това, което са направили в класната стая. Така че мисля, че т.е. аз поне много се гордея с формата, който сме измислили и виждам, че статиите, които успяваме да публикуваме, така се радват на читателски интерес, най-грубо казано. Т.е. те са четени, не са затворени някъде в някое списание на някой рафт веднъж за винаги. Те са неща, които и преди 3 години публикувани статии продължават да се четат, тъй като в нашия сайт те могат да бъдат търсени по предмет и по клас, и когато някой учител иска да направи нещо в класната си стая и учител на първи клас, да речем, и това са специфични проблеми, с които учителите в първи клас се срещат, нали, те са някакъв краен брой, в крайна сметка, казуси, може да отвори сайта, да види какво се случва, какви добри практики правят учителите на първокласници и да прецени. И не само да прецени, това е въпрос малко и на вдъхновение, защото живия човек, който е направил нещо, е много по-силен стимул и ти да свършиш нещо в своята класна стая, отколкото така сухо описание. Това, понеже преди малко започнахме с метафорите с салатата. Нали, едно е да прочетеш просто рецепт на салата, друго е да има и снимка, нали, на тая салата, колко е хубаво изглеждаща, пък ако има и видео, където някой си хапва от салатата, нали, още по-така се засилва желанието ти да пробваш същото нещо, така че с нашите практики е същото. Един рецептурник. Да продължим пак метафорите, т.е. да бъде един картотека, може би, на добрите практики и много красиво ти сподели като вдъхновение, защото учителите често имат нужда точно от това. Те имат уменията, но понякога трябва да се вдъхновят, за да могат да го включат в класната стая и да видят, че има и друг начин. Всъщност аз имах няколко въпроса в главата си, докато ти споделяше, и освен всички тези формати, по които учителите могат да споделят, все пак тук инициативата излиза основно от тях, доколкото разбирам. Включително да се включват в такива конференции. Каква е ролята на директора в обмена на практики? Директорите имат доста съществена роля. Тя понякога не е видна, когато говорим и за нашия процес, но и по принцип за споделянето на практики. Но директор е онази фигура, която всъщност дава свобода на учителите да се чувстват добре в класната си стая и това да могат да експериментират и да правят нови неща и изобщо да търсят най-добрия метод, стратегия, начин за справяне с конкретен казус. Има директори, които подкрепят своите учители през нашия процес. Нерядко се е случвало да получим препоръка за учител, който да сподели своя практика. Чуваме, че учителя е бил така насърчен от директора да се включи в конкурса, защото, пак казвам, голяма част от учителите се виждат себе си повече като практици, ограничени в рамките на своята класна стая. Нали, аз знам, че съм добър учител, знам, че се справям добре. Нали, всички в моето училище знаят, че се справям добре. Нали, не чувстват нуждата от това да излязат извън тази рамка и директорите обикновено са хората, които виждат тази нужда, защото това да се споделят практики играе и някаква друга роля. Тя е малко и имиджова. Тоест, ако директор вижда нещата не само през конкретната класна стая, ами от гледна точка на училището като институция, която така стимулира учителите си да се развиват, да споделят, да допринасят изобщо за образованието в България. Другото, което се случва, е, че всъщност имаме и директори, които споделят свои практики в рамките на конкурса, т.е. когато говорим за социално-емоционални умения, нали, тя може да е и директорска практика. Преди 2 години си спомням, че имаше една много интересна практика от Лясковец, ако дълбоко не се лъжа,
в което училище имаха практика за учители, в която учителите себе гриж, надявам се да не бъркам, и бяха кръстили, в която всъщност учителите бяха стимулирани да попълват тип дневник за това как са се погрижили за себе си. И това е нещо, което първоначално е било прието като някакъв тип задължение, още нещо, което трябва да правя, да попълвам и така нататък. Но в последствие се оказва, че всъщност когато човек направи усилието и бъде консистентен в това, нали, да има и 10-15 минути, в които съзнателно, нали, да си пусне някоя песен, нали, да направи нещо хубаво за себе си, да знае, че го прави, т.е. да има осъзнатост на действието, всъщност хората започват да се чувстват по-добре на работното си място и са по-ефективни. Така че има немалко практики, които са споделени от директори и са така вдъхновени от един поглед, който директора като ръководител има и който излиза извън конкретната класна стая и така разглежда училището малко по-отвисоко. Много впечатляваща поне за мен практика и която учи именно учителите, може би в началото са го приели като задължение, но ги учи точно да рефлектират и както могат да рефлектират върху своето добруване, това могат да го пренесат и всъщност в по-конкретна работа с учениците си. Това нямам търпение да чуя повече директори, защото това със сигурност задава тон и пример съответно и за техните учители. И ако един директор има амбицията да подобрява културата в цялото училище, това е заразно. Добрият пример на човека, който освен началник е и лидер и прилага това, което изисква от учителите си. Точно така, може да е доста силен мотиватор това директорът ти да отвори класната стая и той да покаже нещо и да сподели своите размисли за образованието и своите методи. Друго, което е специфично за ролята на директора в този процес е, че както казахме, той завършва винаги с една голяма конференция в София. И всъщност едно от нещата, които наблюдавам също като тенденция, особено през последната година, е, че всъщност ние имаме билети, които могат да се закупят от всеки учител индивидуално, но има немалко училища, където директора ни пише и казва: искам да запишат тук 10 учителя от моето училище, защото искам те да надградят нали, своята представа за това какво е добра работа, най-общо казано. И всъщност това е доста така добър подход. На събитията ни обикновено има много практични работилници и всъщност тази година специфично те са 21 в 3 слота, което означава, че ти трябват 7 човека от училище, ако искаш да имаш човек във всяка една работилница и да си вземеш всичко от събитието. Така че едно такова стратегическо мислене, в което идвате повече учители от едно училище, отивате на различни места и си взимате различни идеи, след това в училище по някакъв начин си организирате обмен на това, което сте така преживели по време на събитието, е един начин, по който професионалното развитие е много различно от това да отидете на едно обучение, където всички сте в една зала и правите едно и също. Така че нали, аз виждам това събитие, освен като вдъхновение, като един алтернативен път, по който може да се организира една училищна квалификация. Отново спомена вдъхновение, но вече на учителите, които го носят след като са преминали през събитието. Ние това го чухме и т.е. сме го чували и от други учители, които са взимали участие. Но има ли, отново да попитам, начин по който това се проследява? Каква е добавената стойност след самото събитие в учителите, които са взели участие? Няколко са нещата. Едно от нещата, които забелязваме е, че имаме така повторяемост, т.е. имаме колеги, които са споделили веднъж практика с нас и се връщат да споделят отново. Това е един такъв атестат за това, че процесът им е полезен, т.е. вижда добавена стойност от това да отварят класната си стая повече от веднъж и да споделят повече от една практика. То е малко като нали, апетита идва с яденето, когато нещо ти харесва, искаш да се повтаря. Така че имаме учители, които споделят през година, но виждаме, че се повтаря като тенденция.
Другото, което винаги правим, е това да след събитието да замерваме, да търсим обратна връзка за това какво са си взели хората и какво е било най-интересно. Също се случва за всяка една работилница. Така че ние винаги фокусирани сме върху това да сме сигурни, че сме осигурили, нали, най-добро качество и преживяване на хората, които са ни се доверили по някакъв начин. Събитието е цял ден. Това са повече от 12 часа програма. Така че който дойде, наистина отделя много енергия и време да стане част от него и ние искаме накрая да се чувства, че това време си е струвало. От всичко това, което разказваш, не мога да си представя да не си струва. Това време, което са инвестирали и който иска да се убеди от първа ръка, все още би могъл да го направи. На 26 април ще бъде тази годишното издание. Можеш ли да ми кажеш всъщност колко предишни издания на това събитие е имало? Да, правим го за 4-та година, т.е. от 2022 за първ път го организирахме. Традиционно на събитието участват около 500 души, това са учители и директори, като формата на събитието така се е запазил през годините. Обикновено в началото на деня имаме откриваща част, в която каним лектори, които поставят темата на събитието, споделят добър опит и практика, нещо, което искаме да бъде чуто от всички 500 гости на събитието. След което след обед следва работилници, в които от формата на по-скоро нещо, което се преживява, споделяме добри практики. Част от тези работилници се водят от участници в процеса, т.е. хора, които са споделили практики, ние сме ги поканили да правят работилници. Друга част от работилниците се организират от организации образователни, които имат какво да споделят от своята практика и работят активно с ученици или с учители. Така че всъщност има много различни неща. Стараем се винаги да има работилници, които са специфично за начален етап, работилници, които са специфично за гимназия, тъй като учителите са много различни, като откъде идват и какво търсят като теми, така че сигурно си има разнообразие. Има, разбира се, официална част, в която награждаваме победителите в конкурса, тъй като този процес, освен че е много полезен, все пак накрая завършва и с някакви награди. Отделяме награди, които са на публиката, т.е. в публичното гласуване, което се случва в нашия сайт. Практиките, които имат най-много гласове, получават награди. Ние не излучваме първо, второ, трето място. Аз много се радвам за това. Излучваме просто 3 награди и не казваме кой има най-много гласове. По принцип, смятам, че това е по-добрия вариант. Добра практика и според мен. Да, има много повече плюсове, отколкото минуси. Награждаваме 3 практики, които са класирани от жури. Имаме образователно жури, което се състои от представители на РУО, от няколко години от образователното издателство Азбуки. Журналист също е част от нашото жури. Имаме различни учители, които от предишни издания са били наградени и ги каним да бъдат част от журито и постоянно заменяме състава му, за да сме така сигурни, че от една страна е много интересно за самия човек, който е бил награден миналата година, когато го поканя тази година да бъде част от журито и да види всъщност какво се случва, нали, зад сцената, какъв е процесът, по който избираме трите практики. Последните години всъщност се получава много интересно, защото избора на публиката и избора на журито всъщност са различни, не се засичат, което ни позволява всъщност да наградим 6 практики и да има така много наградени учители, което, нали, не е лошо. Той в класната стая, знаете, че децата обичат да получават някакъв тип поощрение, но освен лекциите, практичните работилници, награждаването, важна част, според мен, от формата на събитието е това, че имаме образователно експо. Стараем се всяка година да каним образователни организации, които могат да споделят работата си с учителите, които
идват, това е място за много контакти, т.е. ако вие сте директор на училище, искате нещо да се случва различно във вашето училище, имате на едно място 25 организации, с които може да проведете диалог, да видите какво те правят, какви програми предлагат или изобщо как работят с училища. И това специално много време в това да посещавате вебинари или да търсите сами информация, нали, това е жив контакт. Така че нещо, което също сме чували като обратна връзка е, че това е изключително полезно. То е полезно и на самите организации, тъй като и те имат възможност много интензивно да си общуват с, в крайна сметка, активни директори и учители, тъй като нали, хората, които посещават събитието, са хора, които всъщност искат нещо да правят, т.е. хора, които искат и са отворени към нови неща, така че се получава така една хубава синергия и така се зараждат някакви партньорства и се развиват и организациите, и училищата. Концентрирано пространство за обмен на образователни идеи и опит. Тоест, за всички учители или изобщо хора, които по някакъв начин са замесени в образованието и досега не са се сблъсквали с този формат, сега на 26 април е подходящо време да дойдат, т.е. да се запишат предварително, да дойдат на форума, да видят какво е и вече да се престрашат до година да споделят своите добри практики. Каза, че веднъж е било на 5 октомври. Не знам дали ще запазите традицията, пак на деня на учителя да обявявате събирането на нови добри практики и биха могли да попълнят формуляра, който ти сподели, да минат през целия процес, да бъдат подкрепени от хора от преподаване, които са видели доста други практики и могат да споделят нужните въпроси, за да може да се излезе с един хубав продукт, който да бъде полезен за възможно най-много хора и учители, които искат да го приложат и евентуално до година да бъдат на място на финалистите, да участват в работилници, евентуално дори да водят и може би да бъдат част от тези наградени благодарение на своите усилия, които са положили в класната стая с своите ученици. Да, аз мисля, че всъщност всички практики, които публикуваме, са наградени, просто защото получават шанс да бъдат прочетени, видени от други хора. Така че затова аз ги наричам финалисти. Нали, ние получаваме на 200 практики традиционно. Тези, които публикуваме, са под 100, т.е. има процес на селекция. И така, да, хубаво е да си публикуван автор, преподаваме, не боли и е полезно. Надявам се все повече хора да имат, всъщност 200 ми се струват дори малко повече хора по възможност да споделят. Разбира се, като за хора, които го обработват след това, може би 200 не е чак толкова малко, но от гледна точка на желанието на учителите да споделят опита си. 200 е 10% от училищата в България, така че е така добра селекция. Имайте предвид, че нали, всяка година имаме различна тема, не всички учители работят по конкретните теми, така че мисля, че финалната селекция е нещо, което е така хубаво и представително, бих казала. Добре, надяваме се тогава повече хора да видим на 26 април. Благодаря ти много, Преси, за този разговор и за това, че успя да внесеш такава яснота върху целия процес, защото е възможно голяма част от хората да не си дават сметка, че това не е просто най-голямото образователно събитие, а зад него стои един много дълъг процес на подбор и мисъл, за да може да бъде такова качествено преживяване. Благодаря аз.